Правиме 20-минутна тренировка кръгова, като започваме с загрявка. Ако разполагате с 30 минути и това ви е цялото време, това ви е тренировката. Имаме 5 минути загрявка, 5 минути разтягане накрая и 20 минути е самата тренировка. Има отделно клипче, в което показвам всяко едно упражнение как се прави, така че тук просто следвайте каквото аз правя. Аз ще обяснявам всяко едно упражнение как се прави. И така, абстрахираме се от факта, че сме в планината, ще минават някакви хора, които ще прекъсват най-вероятно клипчето. Надявам се, че точно сега, сега даже идват някакви хора. Така че също кучетата, се абстрахираме се от тях и просто правиме самата тренировка. Идеята е да видим, че това нещо може да се прави абсолютно навсякъде. Няма нужда от зала, няма нужда от където просто излизате в някаква градинка или в планината се качвате и така, където ви е удобно, нали, Рита? И започваме. Значи, загрявката е точно 5 минути и сега ще я отмерваме. Почва сега. Така, първо главата, кръгове. Другата страна. Само от главата да почва движението. Така, ръцете хубаво прави, около ушите да минават. Идеята е тук да раздвижиме раменете. Назад. Ако имате повече от 5 минути, по принцип ползвайте повече от 5 минути, защото загрявката е много важна. Това е просто за когато много нямате време, ама много. Така, само лакти. Другата страна. Задържаме. Идват деца и кучета. Задържаме назад лакътя. От другата страна. Въртим кръста. От другата страна. Така, цяло тяло, хубаво надолу, назад. Връщаме. От другата страна. Хубаво назад. Хубаво надолу, прави краката. Добре, сега разтриваме коленете. Около капачките, особено ако сега ставате. Много е важно хубаво да се загрети коленете. И въртим. Рита, какво става? Да? Айде загряваме. Кой загрява? Кой загрява? Въртим, Рита. Така, двата крака събрани. С другата страна. Така. Рита, това са сериозни неща. Така, прави колената. Хубаво се накланяме надолу. Като идеята е да не се изгърваме, тук да не става това. Не се изгърваме, тук трябва да има напрежение задните бедра. Прави колената и просто пружинираме надолу. Това нещо. После сменяме десен върху ляв крак. Ляв върху десен. Същото нещо. Тук трябва да усещаме напрежение в задния крак. Така, след това напът. Тук идеята е правия крак да се разтегне, така че вкарваме таза, ако не усещаме там разтягане. Стягаме дупето и така ще го усетиме. После настрани. Тук идеята е да не вдигаме петата. Да не става това нещо. Да става това нещо. Така. Прав крака. Тук да усещаме разтягане. Така. След това другия крак. Точно така.
нещо настрани. Значи, ако тръгне да ни се дига петата, просто се дигаме леко нагоре и вкарваме таза. Добре. Сега в клек, бавно, избутваме с лактите колената навънка. Абстрахирайте се от раните от войната. Така. Избутваме право тялото. Е това нещо да става. Да не е това. Тук. Право и бутаме. Така, изправяме се горе. И това е загрявката.